Много хубаво не е на хубаво. Преди време един уважаван бард възпя с песен похвала на стражите на държавността и възрадва едни, а други натъжи. Ето на, сетете се за тая песня. Ако някой някъде предава за моето отечество и слава, ако клетвата закон прегази, моята полиция ме пази. Ако клетвата закон прегази, моята полиция ме пази. И да ме прощава обичаният певец, ама не може да си изпял А и да не изпееш Б. Защото то всеки народен водач ще каже тогава: ами за мен що няма песен бе? Като си почнал да хвалиш единия, трябва да хвалиш и другия. Аз, например, много искам да похваля с песен най-често споменавания министър в България. Млади и стари го споменават, работници и селени и безработни, бизнесмени и бирници, всички лягат и стават с името на устата му. Зато и песен му посветих. На, чуйте я, пък викнете и запейте я и вие, та славата му дивна да се носи от човек на човек и от урва на урва и от век на век. На министъра, не на певеца. Ако някой някъде продава БДЖ за чести много плява, ако икономиката лази, министър Дянков мен ме пази. Ако дефицитът пък не спази, министър Дянков него ще прегази. Ако някое продажно братство изнесе народното богатство, истината днес е само тази, министър Дянков всичко ще опази. Истината днес е само тази, с наредби Дянков ще ни пази. Хора, подарете лев, че да плащам с ФНАП с кеф. Гордост е да плащаш толкова скъпо, а да криеш данъци е тъпо. Гордост е да плащаш толкова скъпо, а да криеш данъци е тъпо. Хора, подарете лев. И не ме разбирайте буквално. Като ви казвам подарете лев, вие подарете два.